Това Юли ли беше? Да, бе. А и Стефан ли тръгна? И Стефан. Гледаш моторите ли? Виж това е 300. Хонда. Да. Еми хубава е. Е па хубава, ще не е новичка хубава. Това 102-30 може да си караш с него, в смисъл без да е в някакви интересни обороти. 110. До към 110. Е па идеално какво? Юката едно такова си взема, 110, това. На него му трябва нещо по-голямо. Проверям. Браво, ще правя. Прибиваме мои. Прибихаме. Да. След 2 метра ланка.